Здравейте! От днес настъпва постепенна промяна на обстановката у нас. Облачността на страната е променлива. Късно след обед и при вечерна места в Западна България е възможно да превали и прегърми, но не очакваме сериозни количества дъжд. Въпреки това продължава да духа доумерен вятър от юг и температурите остават високи. Максималните са необичайно високи и днес ще достигат от 30 до 35 градуса. По Черноморието през по-голямата част от деня е слънчево, като едва в късния следобед очакваме времени за облачавания, главно по северното крайбрежие. Температурите ще достигат приятните 26-27 градуса, а водата все още е доста топла, около 24-25 градуса. Морето е сравнително спокойно с вълни до 1 метър. Планините също не липсват слънчеви часове, но ще има и облаци, особено следобед. Тогава на места в Западна Стара планина, Витоша и Рила е възможно да превали. Температурите обаче остават летни, а вятърът е доумерен от север. На първи учебен ден, както и през уикенда, през страната ще преминава студен атмосферен фронт и времето ще бъде променливо и нестабилно. На много места ще се развиват гръмотевични бури, като с по-голяма интензивност ще бъдат явленията в Западна и Северна България. Повишава се и риска от градушки, а температурите вече трудно ще превишават 30 градуса. Превалявания се очакват и в понеделник. Във вторник и сряда ще се радваме на повече слънце, а валежи ще има главно над планините и крайните западни райони. Така завършваме още за времето на Синоптик БГ. Хубав ден от мен!